Тленност. Стихотворение от Рая Чаушева. Полюсите на земята се обърнаха. И с тях в едно се преобърнахме и ние. Ценностите ни в упадък се превърнаха. Камбаната на черквата ни спря да бие. Накъдето и да се обърнем е пустиня. Дива пустош, без тревичка и душа. С изтрити спомени за бивша милостиня отправяме молитва не към Бог, а към греха. Нападат табелки, рекламиращи пороци, от хазарт до разкрасяване, до алчен апетит. А какво се случи с християнските уроци? Интересът към духа е банкротирал и закрит. Нима по-важно е ликът да е поддържан, а душите ни да се разпадат къс по къс. В казиното не само средствата си губим, а житейската си мисия и борбеност и хъс. Кога ще осъзнаем, че живеем в измама и че всичко материално служи само за урок? Физическият свят е просто сложна холограма с груби грешки и светкавично изтичащ срок. Подхранвайки духа си, ще успеем да спечелим. Трябва само да възвърнем вярата си в Бог. Дълбоката си мъдрост изведнъж ще преоткрием, разкодирайки заплетения древен код. Това, което се запазва и отвъд, е вътре. И тук сме длъжни да го култивираме до край, за да можем осъзнати да посрещнем своето утре, а телата ни затлеят ли, да встъпим в своя рай. Ако ви е харесало това клипче, моля последвайте ме в новата ми TikTok страница, където качвам креативно и оригинално съдържание и само за няколко дни успях да спечеля 1500 последователи. Също така следете в социалните ми мрежи за новоиздадени проекти през 2025 и 2026 година. Предстои ми издаване на нещо нестандартно и вълнуващо, свързано с психология, както и на нова стихосбирка с подбрани мои стихотворения. Благодаря ви за вниманието и останете светли!